първите 5 избираеми места, 5 общини. Това е листата. Първите 5 избираеми места, които ще бъдат депутати от ГЕРБ, ще бъдат от различните общини. От Чирпан, от Стара Загора, от Казанлък. Така че листата, както каза Краси, е балансирана и ако мога да си открадна от това, което той ви каза, едно послание. Стига сме си правили експерименти с България. Експериментите с държавата водят до това, което виждаме всички в момента. От тук нататък трябва да бъдем сериозни и отговорни към работата си. Всички, които сме тръгнали да влизаме в Народното събрание.